види как се снима сега. Hello! Включваме се от спирката. И си чакаме автобуса, за да можем да отидем до Джамбо. А какво ще правим на Джамбо? Ще купуваме украса по никое време. Да. Вече е кой декември? 16 декември. Още не сме украсили. А хората украсяват по средата на ноември. Кой как може? Да. Върне камерата. Нощен Бургас. Ще се включа отново, когато стигнем в Джамбо. Така, включваме се от моста на Джамбо. Автобуса ни закъсня, което не е типично толкова за бургаския транспорт. И за сега трябва да сме бързи, понеже Джамбо затваря в 9. Сега е 7:30. Не знам колко се чува, защото сме близо до пътя. Но това, което искам да кажа, че трябва да сме бързи, тъй като сега е 7:30. В колко пристигнахме, Виктор? 40. Да, общо заето имаме на разположение час. Връщам камерката. Взе ли? Така. Айде. Панделка отгоре, най-отгоре, дали да е звезда или панделка. Благодаря. Искаш ли първо да... Нямаме толкова време да разгледаме какво има и тогава да се върнем да вземем. Искаш ли? Айде. Тя, ако искаш, заради теб ще вземем звезда. Нали ти трябва да имаш думата? Да, и аз ще я сложа. Ти ли ще я сложиш? Да. Ама защо толкова мъничка? Изчакай. Това е добре. Добре, вземи я. Тази ли искаш ли? Ето тази. Това е шоколитетно. Не. Даже не искам да е такава брокатена, защото не е толкова изчистена. Ето тази не ти да харесва? Не е скъсана. Тази отзад не е скъсана. Естествено, че тази отпред ще е скъсана. Ето тази мисля, че е добре. Какво мислиш? Или просто се лющи? Да, лющи се. Добре, да е друго. Я да Не е видя. скъсан пакет. Я да видя. Дали ще ни стигнат тези? И 40 са? Да, ще ни стигнат. Ние ще сложим и панделки, така че ще ни стигнат. Първа покупка! Така. А дядо Коледа? Знам да някъде другаде. Не знам папа.
Такова за вратата ще взимаме. Ми чуде се. И ще го държим цяла година. Това е готино. Кое? Много е голямо. Супер е, какво? И е с българска носия. Я да видя. Хубавичко е. Това ли знам? А това? И не е обвързано с Коледа. Може да си мислиш, че това е дядо Коледа, ама пише само Welcome. Да, бе. Изобщо не е обвързано с Коледа. На другите пише Merry Christmas. А това може да е просто дядо. Той ще може да го държим цялата година, това е идеята. Този ли взимаш? Този зимон. Добре, айде. Здравейте, отново се включвам. Взехме си светлинки, взехме си килимче, изръсихме се малко повече за килимчето, но Виктор ще си го използва и след това. И стигнахме до панделките. Взех ето такива панделки. То вече стана време за прибиране. Взимаме най-хубавата панделка, която не знам дали е тази. Тя има допълнително плат ли? О, да, тя има допълнително плат. Любовче, да побързаме, защото на касата... Айде, решавай. А тази ли? Не знам. Тази има на нея златисто. Тази горе също има на нея златисто. Мате всички са тези. Добре, не вземи нея. Ще вземем нея, пък това златисто ще видя какво ще го направя. Може и да го изкарам. Златистото и да сложа допълнително да я оформя някакси. Готови? Да, готови сме. Взехме всичко. И вече се прибираме. Не усещам студа, то не е толкова студено. Да, кой знае сега как се шива. 10 пъти ще го кажа. Да, да. Ари, тръгвайте, бе. Аз съм шефа тук. Да. Това беше пазаруването. Виктор е събрал всичко в голямата джамбо трубичка. Дори килимчето, което беше планирано аз уж да го нося. Но... Накрая Виктор винаги носи. Виктор. Взехме си почти всичко, каквото искахме. И сега нямам търпение вече да украсим, което не знам кога ще е. Може би утре. Да. Може и днес. Можем, въпреки че днес все още ми се правят кюфтенца тиквени. Тъй като аз съм гладна. Ти? Да, и двамата сме гладни. Да, вече става тъмно. Няма да се вижда много, така че изключвам камерата и ще се позабързаме още повече. Така. Вече почти в къщи. За последно бяхме се включили от спирката на Джамбо и стана така, че чакахме 40 минути. Не е вярно. През това време си играхме на игра на телефона и после си оцелихме бейдиницата дойде точно на време и тази вечер Ще ядем кюфтета от тиквички. ще ядем кюфтета от тиквички и сме толкова гладни. Иначе нямам търпение. Така че до следващия път. Чао! Бай! Така, здравейте! Следващата вечер е. Прибрах се току-що от работа и веднага се захващаме с украсяването на елхата. Но, тъй като, както казах,
Тя е естествена. И сега трябва да я преместим. Трябва да я дооправим, че е много боде. Сега ще я покажа. Малко е разхвърлено сега. Така че няма да въртя много камерата, но оставям сега камерата да се зарежда. Имам много малко батерия, 9%. Аз през това време ще я дооправя. Ще й допъна крайченцата. И по време вече на окраста пак ще се включа, така че до после. Заработи тази камера. Аз гледам как да спре. Може да пишеш. Не просто намаляш, защото ще научим изменя картината и нормалната. Как като паркираш, ще намалиш на Да. Ще нарисувате марки на колата. Сме сложили марки на колата. Щом че ми взема. За да имам още една. Къде? Да. Няма къде да идем на това, Оставаме тих, защото тук е прожектора. Айде бързо. Аз ще рисуваме с вино. Така. Първо, откъде ще се почнем? Гледайте да смесвате цветовете в по-големите отделчета. Ето, така че си ги заблазете тях, не ги пипайте. Как си смесваш? Смесваш, например, бяло с друга боя. Който е присъствал на първия мастер-клас. Така. На два? Между другото на два. Така че, взимате си. Да. След всяко изработчета трябва да си вмете. Така. Много внимателно да не ставам лоша. Искам да виждам красиви картини. Така че, взимате смело синята боя. И сега цим. И сега, на здраве. За да може да ви изсъхне боята. И аз изключвам видеото и ви почвам. Здраво. Така. Ето и докъде стигнахме. Почна. Да. Нямам жълто за пара.
Вземи си от момиченцето, което хареса. Ще взема от Джон Туман. Така се похаждам и сега ще хвана за косата и ще ме сдърпам. Да ми идеш, ама. Това са свалки за малки. Чакай, че много е близо. С нея съм най-горда. Защото ако и видите миналата рисунка, Не е вярно, миналото ми е най-хубава и първата ми е най-зле, но искам да ти кажа, че ми е дека и ми оцени. Дали хата са прави? Не е браво, така. елхата ти е много хубава. Не е така. И аз сега трябва да щях да тръгна. И така ще се получи. И така ще се получи, както тя го прави. Просто няма да е толкова къдрава. Вие не разбрахте, че аз правя различни. А вие, господине? Аз правя пари. Внимай, какво ще кажете за мен, тя не си пъш черпака. Да. Това е нейната работа. Ти да нарежда други. А тук Тук там ми ползвай малко. тази красота не спира да ме очарова. Нали? И да ме изненадва. Питах, нямаше отговор. Аз не мога да си ги представям. Кой пита тези въпроси? Чието отговор? Чието отговори аз не знам. Просто и двамата имаме силно развито логически мислене. Защо има преспа в небедни? Представях си нещо друго по време на правенето и се случи това. Аз така и не разбрах. Нищо в далечината ми каза, че има сняг. Да. Има небе между далечината и... Ще го оправя. За да няма такива въпроси. Може би е връх. Да. Небето какво прави? То заобикаля и той Маралява и се слива с небето и то по нас се отразява. Благодаря ви. Благодаря ви. Миме? Докъде стигна? Ау! До края. Пръските са много добри. Но тук, да, ви това е бургаска картина. И защо Бургас? Тя е моята разговор предния път. Но тази красота. Е твоето. Така. Винцето и да посрещаме празниците. Не си готова, Деси? Тошко! Пускай един главус. Така да видим на Тошко творение. Не искам да всичко да шуфнат. Не, инженерна съм. Тоше, защо бе? Да бе, Не е вярно. жата.
Да гледам ли извратено? Да бе, аз го видях МП. Магия точно. Колко е канал? Не е Хикс. Така, какво мислите? Какво мислите за рисуване с мен? Реклама за... Искаме пак! Още! Аз по принцип не мога да рисувам. Ето, а вижте какво е направила. Аз не мога да рисувам. Шевроле Камаро. Конечни свети. Би го направил пак. Така. Чудесно. Точно така. Я занимавайте с моите свет. Браво. 50 лева. Стигат ли ви?